Здравейте на всички от ProCar LED Lights. Тази вечер направихме Honda Jazz 2009 година. Има инсталирани на едносекционен рефлекторен фар H4. Заменихме стандартните кружки халогени с LED H4. Виждате отсечения фокус, концентрирана плътна светлина, без петна и разсейки. Кружките са с активно охлаждане, камбо система против грешки и MC модул против смущение на радиото и електрониката. Нямаме смущение, нямаме грешки. Фаровите са регулирани на стенд. Виждам, много хора казват, че гледа на рефлекторен фар заслепял. Най-дълги ден. Нищо общо. Просто идва сезона на фаровите, стана тъмно, това свети на тъмен и мокър асфалт. Просто не обичате с голяма температура рефлектора в фара. Нищо общо. Много зависи в какво състояние са и фаровете. Какво се слага, как се регулира. Вижте, колегата беше ходил на друг стенд, няма да назоваваме фирмата. Единия беше нагоре, другия надолу, защото при реглажа има доста тънкости. Виждате тъмен, чисто нов асфалт, всичко се вижда. По-тежките очи, ядайка си. Сичен фокус. Нищо общо. Дълги. Ден. Се раждате в светлина. Доволен си? Да. Нищо общо. Просто колата изгря. Шофирате по-безопасно. Вижте, нямаме хубави маркировки в България. Фарове трябват. Ядайка си. За става въпрос. Срещен трафик. Никакъв проблем. Даже тези кружки от среща бяха тези с електрожена. Хората не ги знаят какво да слагат, как да слагат. Купуват първия срещнат лед и до там. Още един. Подобен. Виждате за госта на въпрос, дами и господа. Желавам ви хубава и спокойна вечер и бъдете живи и здрави.